Ей, какво става, хора? Аз съм Ангел и днес ще направя първия си клип на новата ми камера. И да се надяваме, че вече клиповете, които ще правя, няма да са толкова зле. Но в момента имам един голям проблем, защото не съм си взел стойка за камерата. И може би първите два клипа няма да са на PlayStation 3, а ще бъдат на PSB-та обикновено. Така, значи... Ето това е. Вече съм... не съм снимал, защото аз се свалих. Когато бях на почивка... доста съм минал, не е малко, защото вижте кариерата. Вече съм на втори тур. Окей, даваме. И нека да започнем първият бой. Първото снимане с камера, да се надявам, че доста ще ви хареса. Камерата, ако питате, е Sony Zeiss Viro Texter. И така, значи, ето го, вижте, надявам се да се вижда добре, да се чува добре, защото е чисто на камерата и най-много искам получи... Айде да започваме мача. Така, аре, смачкай го. Ако мислите, че много зле играя, това е защото много зле играя на тази игра. Така, добре. Аре, бе. Мама ти ще ти е еба. Гледа, гледа, гледа то. Майко, майко, майко. Много хора ме попитаха дали ще правя фри роуминг на GTA 5. Е, една е зна за вас. Да, ще правя фри роуминг на GTA 5. Ще го направя, но нека първо да си направя нещата и тогава ще правя каквото и да е, независимо какво ще е. Мисля, че тази вечер това ще е вторият клип, който ще кача. Мисля, че това ще е, да я знам. Ще видим нататък, но за момента това ме размазва, като гледам ок. Аз не остамена, майко. Много съм слаб просто, но аз съм на втората лига и в момента този клип го снимам. Не е толкова късно вечерта, но просто... как да ви го кажа... не е много ранко, както говорим по време. Майко, ох! Тож му накълтира. Еба, мале, то сме размаза. Даби, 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 даби. Така. Така. Давай, бе. А, така, бе. Давай, бе. Ох. Още първи рунт, но той ми е... набил почти половината демич. Фани го, браво. Виждате, трябва да го държим така да не излиза в червеното. Защото тогава ще се получат много лоши неща. Браво, бе, добре. Така, задържахме го. Упс, малък фал тук стана. Ето виждате, играя на PSV-та. Добре, така мисля, че ще е най-хубаво. И това е края на първия рунд, дами и господа. Ам секси е една нова. Да, да, това е добро. Много съм увеличил резолюцията. А, така. Окей, айде да започваме. Добре, добре. Пишете долу в коментарите дали клиповете стават както трябва. Или се иска още. Тъй като днес ще качвам още един клип, но той може да е малко по-късно. Упс! Грешка. Само да не имам като тира, че се балнах. Ох, майко! Айде, браво е!
Този клип няма да е от тези дълги клипа, които правя, защото целта беше унбоксинг. Само че забравих, че трябва да направя унбоксинга и затова сега ви правя първия клип с тази камера. Ох, майко, този път няма става на вече. А така. Ми, аре да продължаваме тогава да го цепим толкова, колкото можем. Ох, майко. То се е видял, че то не мога би много лесно. Ма пак да издържам поне, което е хубаво и то много. Ох, майко. Не, бе. Не, бе. О, браво. Хващи го, хващи го, браво. Добре. Опс. Загледах се. Ох, майко, този ще ме убие. Не, бе. Ох, ужас. Добре, е сега така вече няма стане. Не, не, това просто е невъзможно. 10 и нямам то биха ни. Не знам, много още се представих този матч. Това сме ние, това е той, пак демидж. Нанесох, макар и малко, пак демидж някакъв. Виждате, не изпълнихме чаленджа, който ни беха поставили. Само искам да ви кажа, че чаленджите не са задължителни. Така, ето ни, ядосани, не можем едно повече. Всъщност можем да я вредим и паднахме на четвърто място от всичките боксери. Еми добре, мислите, това исках само да ви кажа, че тук ще е много къс клипът, тъй като ние централно трябваше да правя унбоксинг на тази камера, а не направо да започвам с клиповете, така че това ще е една компенсация, след това съм ви направил унбоксинга. Добре, пишете долу в коментарите дали ви е харесал клипа, коментирайте, оценявайте и бъдете здрави. До виждане!